Хората вярват, че в този миг, в който ръцете и нозете на нестинарите се вледеняват, очите им започват да блуждаят, пулсът и дишането им се очестяват, силата на светеца влиза в телата им и тогава нестинарите се хвърлят в жаравата. Нестинарките обикновено са жени, които вече не могат да раждат. Дълго са живели на този свят. Познали са и радостта, и болката. Напълнили са догоре душата си с тъга. Отворили са сетивата си и за чуждата мъка. Обикновено те са преживели тежка болест или голямо нещастие. Изпадането в транс и влизането в огъня ги освобождават от огромната мъка, която ги е задушавала. В село българи вярват, че нестинарките влизат в жаравата, за да изкупят греховете на всички хора от селото и да пречистят душите им.